Здравейте, аз съм Йордан Върбицалев и представлявам картинг писта Лаута. Когато става дума за писта, най-важното е безопасността, а тя се постига с флагове. За да знаете къде ще видите тези флагове, задължително трябва да погледнете конфигурацията на пистата. Това правят дори пилотите от Формула 1 и то разхождайки се по дългите трасета. Това е картинг писта Лаута. Тя е с дължина 875 метра и ширина на правата 10 метра, а в завоите 9. Както виждате, тя е с 15 завоя. Конфигурацията е с обратни, бързи и дълги завои. Най-интересното в тази схема е тази червена линия, която показва идеалната крива. Защо крива, всеки ще се запита? Защото това е най-бързата част от трасето, в която вие можете да постигнете най-добро време. Друг важен фактор е комуникацията. Тя се извършва с флагове. Флаговете са идентични във всички моторни спортове, и при Формула 1, и при картинга. Различните видове флагове показват на пилотите каква е ситуацията пред тях и зад тях, защото винаги има движещи се с различна скорост картове и винаги има движещи се по различни траектории пилоти. Започваме с бяло-черен флаг, разделен диагонално. Този флаг може да бъде показан само веднъж и означава предупреждение за съответния пилот за опасно и неспортменско каране. Нормално е този флаг да се покаже един път, след което се показва черен флаг. Черен флаг. Този флаг се използва, за да се сигнализира на даден пилот, че трябва да спре. Той означава, че пилотът е направил 2 или повече нарушения и трябва да спре на старт-финалната линия. Черният флаг може да се покаже и при технически проблем. Червен флаг. Червеният флаг се размахва преди старт-финалната линия. Той означава бавно прибиране в бокса в редицата след другите картове. Жълт флаг. Това е сигнал за опасност и се показва по два начина със следното значение. Статичен. Намалете скоростта, не изпреварвайте и се подгответе за смяна на посоката. Съществува опасност по края на трасето или в някоя друга част от него. Развят. Намалете скоростта, не изпреварвайте и се подгответе за смяна на посоката или да спрете. Съществува опасност, която напълно или частично блокира трасето. На някои писти се използва и син флаг. Синият флаг се показва по два начина. Статично, информация за пилот, който е застигнат с една обиколка. Развят, информация за пилот, който е застигнат с една обиколка и ще бъде изпреварен всеки момент. Застигнатия пилот няма право да променя посоката на движение или траекторията си. Черно-бял кариран флаг. Той трябва да бъде размахан отгоре надолу и означава край на обиколката, край на състезанието или край на сесията. От името на целия екип на пистата пожелавам на всички наши посетители удоволствие, успех и все по-добри времена.